Дай ми 5 минути, в които искам да ти покажа, че в теб има нещо по-силно от всичките ти страхове. Нещо по-силно от всички провали, които си преживяла. По-силно дори от съмненията ти. Знаеш ли кое е нещото, което разрушава вярата ни най-бързо? Не са провалите, не са отказите, не са грешките. Разочарованието идва от онзи малък глас вътре в нас, който шепне: не си достатъчно добра. Няма смисъл да пробваш. Коя си ти, че да мислиш, че ще успееш? И знаеш ли кое е най-тъжното? Най-тъжното е, че този глас дори не е твой. Това са гласове, които си чувала някога. Понякога това са гласове на твоите родители, които са очаквали повече. Понякога това са приятелите ти, които са ти се пресмивали, когато си мечтаяла на глас. Понякога това са любовни връзки, в които си се губила, докато си търсила потвърждение, че си струваш. И в даден момент започваш да вярваш, че трябва да заслужиш правото да вярваш в себе си, което далеч не е така. Знаеш ли, имало е моменти в живота ми, в които наистина не съм вярвала в себе си, а напротив, дълбоко съм се съмнявала. Имах мечти, но все си мислех, че те са твърде големи за мен. Имах идеи, но ги оставях на страна, защото вярвах, че няма да се получат, тъй като съм твърде обикновена. И колкото повече вярвах в това, толкова по-малко се осмелявах да искам повече. Спомням си първия път, когато тръгнах да правя нещо, което ме плашеше. Първия път, когато поех по-голям за мен риск. Изпитвах страх, но не защото не можех, а защото вярвах на една стара история за себе си. Вярвах, че не съм достатъчна. И ето тук е парадокса. Аз вярвах много повече на съмненията си, отколкото в самата себе си. И това просто ме спираше. Това ме спираше да пробвам каквото и да било. Това ме държеше на едно ниво. И не ми позволяваше да израствам, не ми позволяваше да се развивам, да следвам целите си и да ги осъществявам. Но в един момент осъзнах нещо много просто. Не е нужно да вярваш, за да започнеш. Започваш и вярата идва по пътя. Не чакаш да се чувстваш напълно готова. Не чакаш всички страхове да изчезнат. Не чакаш целия свят да ти даде разрешение. Правиш първата крачка. Дори плаха, дори несигурна, дори трепереща. И тогава разбрах. Вярата не идва от това, че никога не падаш. Тя идва от това, че всеки път избираш да станеш. И с всяка твоя крачка вярата ти расте. Не защото някой ти я е дал отвън, а защото ти си доказала на себе си, че можеш. Ти сама си я спечелила. Днес ти говоря така, както бих говорила на своята минала версия. На момичето, което постоянно се съмняваше в себе си. И ако можех да я прегърна, щях да я кажа следното. Ти си достатъчна, дори да не си се доказала в нещо. Ти си достойна, дори да не си успяла в нещо. Ти си способна, дори да не си повярвала напълно в себе си. Искам и ти да го чуеш. Не чакай да си перфектна, за да започнеш да вярваш в себе си. Вярвай в себе си такава, каквато си днес. С всички рани, с несигурностите, с мечтите, с треперенето. Защото истинската ти сила е вече в теб. Вярата в себе си е като мускул. Тя не идва изведнъж. Тя расте всеки път, когато действаш, въпреки че се страхуваш. Всеки път, когато казваш да на себе си и не на съмненията си. И ако днес усещаш, че ти липсва вяра в себе си, не се обвинявай. Ти не си счупена, не си провал. Ти просто още се учиш как да виждаш през очите на своята истина, а не през очите на хора, които не вярват в себе си. Хора, които не вярват и в теб. Искам да знаеш, че всичко, от което се нуждаеш, е вече вътре в теб. Ти си достатъчна, ти си силна, ти си способна. Не чакай да се почувстваш напълно готова. Това, което имаш днес. И ще разбереш, че всичко, което си чакала, е чакало ти да повярваш в себе си. Време е да го направиш. Ако си готова да избереш себе си, напиши в коментарите: започвам, дори да се страхувам. И сподели това видео с някой, който също има нужда да повярва в себе си. Благодаря ти, че отдели времето да изгледаш това видео днес. Надявам се, че ти е било полезно. До следващото видео. Чао!